А сега към нещо друго, което следим и в новините по света и у нас. Въвеждането на справедливия принцип при изчисляването на такса смет, според който трябва да плащаме толкова, колкото боклук изхвърляме, той се отлага за пореден път, поне до 2024 година. Това се случи в преходните и заключителните разпоредби на закона за извънредното положение. Формалната причина е отлагането на преброяването на населението. На практика обаче излизат много други проблеми, свързани с управлението на отпадъците в страната. Повече за тях разказва Гергана Гайдарова. Татяна Данчева живее в Троян. С съпруга си обитава реновирана къща от 1925 година, а от няколко години двамата са и собственици на голям магазин. За дома си семейството плаща около 20 лева такса смет на година. За магазина обаче първоначално се оказва, че същата такса е над 2000 лева. От магазина се изхвърля едно обикновено кошче за буклук два пъти в месеца. Съответно от къщата, знаете, почти през 2-3 дни се изхвърля по едно кошче за буклук, макар че ние сме само двама. Ако се увеличат хората, които живеят на едно място, буклука съответно скача двойно или тройно. За магазина си семейството се е възползвало от възможността да поръча контейнер от общината, за който се плаща годишна такса в размер на 600 лева. Такава възможност за бизнеса има в 70% от общините в България. Въпреки това обаче несправедливостите продължават. Транспорта и самия процес по събиране на отпадъците е в така, как се казва, в едни и същи граници, на рамки, и само според отдалечеността би трябвало да се различават. Но не може такса битови на тон, както сме го изчислявали, да се различава с 200 и нагоре лева. От една община в друга? Да. За да се изравнят ставките, трябва такса смет да започне да се изчислява на реално количество изхвърлен боклук. Това, което ще се промени, когато най-после започнем да изчисляваме на количество, е всъщност, че домакинствата и гражданите, които разделят отпадъците в домакинството и изхвърлят много по-малки количества, ще плащат много по-ниска такса. За да се случи това, ние, разбира се, общините имаме още да свършим много работа, да им осигурим достатъчно възможности, за да изхвърлят разделно събрания в домакинствата отпадък и той да се събира разделно и да отива на сепариращите и компостиращите инсталации с достатъчно добро качество. В община Троян обаче тепърва ще заработват такива инсталации, но и тогава се появява проблем. Имаме тревога, че при заработването на инсталацията ще имаме допълнителни разходи, докато новата фирма, която все още не е регистрирана, фирма между общините Троян и Априлци, заработи, докато се сключат договори за предаване на отделения отпадък, и за това е нужно време. Това ще доведе до намаляне на този процес, в който всяка година такса битови отпадъци расте. В близката община Севлиево вече са изградили такива инсталации, включително по Европроект са закупени десетки съдове за биоразградими отпадъци. Организирана е и мащабна разяснителна кампания. Ние, включително и аз, получихме по една кофа, не мога да кажа с каква вместимост, ей толкова голяма кофа, пластмасова, с 12 биоразградими турбички. Трябваше да събираме в тях отпадъка и да го изхвърляме на определен период от време в контейнер, някой от тези контейнери, който би трябвало да е някъде в близост до домовете ни. Вместо това обаче контейнерите стоят под ключ на площадката за компостиране. Неофициално от депото за отпадъци, което стопанисва площадката, ни обясниха, че причината е, че хората палят съдовете. И така, и при на практика изградени вече системи за управление на отпадъците, целта да се изхвърля максимално количество боклука разделно не е постигната. Да събираме отпадъка разделно и след това да го слагаме в един и същ камион, просто е безсмислено. Това е една заблуда за гражданите.
В момента ние тръгнахме към този подход, избран от Министерство на околната среда и водите и финансиран от оперативна програма Околна среда, при който отпадъка идва тук и по тези ленти отива на една обща лента, където се разделя и оттам вече се предава за вторична преработка. За да може обаче реално да се остойностят разходите за този процес, трябва да знаем колко точно боклуки изхвърляме. И тук решение има. Монтана е първата община в България, която прилага така нареченото умно сметосъбиране. Там камионите и съдовете за смет са оборудвани с датчици, които изчисляват с абсолютна точност колко е количеството боклук в тях. На базата на алгоритми пък се определя коя етажна собственост използва съответния съд за смет. Един от проблемите, които има при определяне на такса смет, е всъщност да се направи някакъв тип решение, което може би е политическо, как да се разпределя това нещо по по-справедлив начин и за живущите. Един прост такъв механизъм е, ако етажната собственост, след като имаме добри алгоритми, с които могат да кажат тази етажна собственост изхвърля толкова буклук всеки ден, това се даде на етажната собственост, те могат много добре да разпределят тази сума на реално живущите. Това хем ще е по-справедливо, хем ще намали драстично административната тежест във всяка община. За сега обаче законодателят реши. Отлагаме въвеждането на по-справедливия принцип за след 2 години. И така за пореден път удължаваме времето за решаване на всички тези проблеми.